Доволен съм от отбора, който избрах. Повечето момчета са от Балкан, така че се познаваме много добре. Те са много талантливи и се надявам да направим интересен матч за феновете. Очаквам да се забавляваме, да има много забивки, стрелба от трите точки, трикови отигравания, да направим шоу. Надявам се залата в Ботевград да е пълна. Ние имаме запалени фенове, които ще дойдат и предполагам, че ще има и на другите отбори.